иллюзионист Иван и днес ще ви покажа не един, не два, а цели 3 фокуса с карти. Като накрая на видеото ще има разкритие, просто догледайте видеото. Започваме с фокус номер 1. За него ще трябва моят магически асистент да си изтегли една карта. Благодаря ти. Сега махаме долната половина карти. След това ги разбъркваме. Така. И сега кажи ми колко карти искаш да изтегляш? 6. Добре. Така. Вярваш ли в съдбата? Да. Добре, нека видим. И това беше краят на фокус 1. Както виждате, всичките карти са попове. Минаваме на фокус номер 2. В него ще извадя 4 аса, след като са били разбъркани в колодата. Първо ще помоля моят асистент да ги разбърка. Заповядай. Първо ги сложи и след това разбърка и самата колода. Благодаря. И сега започваме да вадим масата. Ето, асо номер 1, асо номер 2, асо номер 3 и асо номер 4. Това е краят на фокус номер 2. Минаваме на фокус номер 3. Първо ще разбъркам картите и моля асистента ми да изтегли една карта. Благодаря. Покажи я и на публиката. Всички ли я запомниха? Добре. Ето, връщаме я на случайна позиция. Разбъркахме. И сега ще изтегля тази карта. Това ли беше вашата карта? Да. Добре. Край на фокус номер 3. Минаваме към разкритията на фокус номер 1. В началото аз си бях отделил 4 попа най-отгоре. След това, когато дадох 4 карти и дадох на асистента си да изтегли една от тях, която и да изтегли, тя ще бъде поп. След това слагате поповете най-отгоре и цепите, просто за да объркате този, на който правите фокуса. Може да махнете частта, с която сте цепили. И след това питате човекът, на който правите фокуса, колко карти да изтеглите. Да кажем, че той казва 6. Нали, отгоре имаме 3 попа, както виждате. И след това просто започваме да ги редим. Ние знаем, че най-отгоре ще бъдат 3 попа. След това трябва да попитате дали този, на който правите фокуса, вярва в съдбата и отваряте поповете. Ще изглежда все едно е истинска магия, понеже всичките попове са най-отгоре. Край на разкритията на фокус номер 1. Към разкритията на фокус номер 2 и 3. Сигурно се чудите защо на номер 2 и 3, само дето всъщност е едно и също. Когато асистента ми изтегли една карта на фокуса, който вадя картата, която той е изтеглил, не сте забелязали, но аз я обърнах ето така. И след това
Сигурно също не сте забелязали, когато аз я вадех и извадих ето така. Много лесно, без да се чудя къде е. Това е понеже от тази страна, ето тук от тази половина, картите са малко по-тънки, отколкото от тази половина. Съответно, когато аз обърна картата от едната половина, то се вижда, вие сигурно ще успеете да го видите. Ето тук, картата е леко изпъкнала. Съответно, аз мога по всяко време просто хващам и я вадя. Това бяха разкритията на всичките фокуси. Ако видеото ви е харесало, моля ви, абонирайте се за канала, харесайте видеото, като натиснете лайк и да дадете камбанката.